Костана. Що я можу сміло вирішити? А як тут? Скрцінк. Not embarrass yourself. Бомба. Иначе ги ваншот в пияку. Не. Хипноза! Не! Айде, хипнозата си отиде. Къде бе? Те са много добри, бе. Аре, искам аз. Бягай! Айде, тези! Терзан! О, как го дигнаха тоя! Те го изнесаха на това! Хипноза! Вижте го хипноза! Ай, убива! Тъпто хипнозо, мое. Вземите ми го. Ето ми го, атка. Снипер. Айде, рип ми. Са тъп оръжие. Аз къде тръгнах? Вече няма се измами да спуста това оръжие. Ама иначе ако ми го дадат безплатно в реалния живот, ще го взима. Айде. Айде. Кракачка там. Те са две, бе. What? Това що ме възбуди така? Хора, днеска съм много странен. Ай, от тя мапа се изпича. И само това ли е нови апдейт? Снежинките преди си ги имаше, не? Дали? Пеперуди, пак върка ти гриво, ай. Хупе, бе. Добре, как му възбуди това, бе? Аз не съм го натискал, хора, заклинам се. Само му направи така. Аре. Къде то сега, бе? Къде тая хипноза? Даже има шамля и магаба имам. Моите приятели. Къде сега? Ахо! Тук ще има сега господин Аллах Акбарски. Айде, а. Това беше, за който не знае, това беше господин Аллах Акбарски. Може да пак да... И това за какво е направено оръжие тук? За нищо. О, някъде ще ме пукнат. Това оръжие ще не може така. Аре бе, шматка! Гледай го, бе! Шматарок! Дай ми снипа! Не! Ходилото му! Това не ще да съм с... тъпняко оръжие. И да се иска от мене да победя.
Siga mene modu se iska da zagubi, ajmo da pobedio. Kad je padna me tu fleče. Tuka napravo gi purpurira. Ама 4-6-4-6, което не е добре. Аре бе, турпурирай са бе! Йой, не чавдар, как беше дошъл до него? Айде чавдар. Воевода ли си, какво си? Аре... Аре, летиш! Браво, бе! Не, браво, въобще. Цуп-цуруп, цуп-цуруп! Не, бе, не падай, бе, цуп-цуруп! Не! Добре, бе. Искам, че съм лайк, мага дай имам. Аре, бе, дай му този диамант, а така. Сега ще дадам тука. Охо! Те са цяло сурия, долу! Долу! Куда убить его? Тема изнесаха направо. Ето не ще аз да съм с тъпо оръжие. И плюс това и да не ми дава да го сменям. И а пък те... Не бе, сега ще горни огъня. Дано да не съм изели уродея. А, там си бе. Даже ще взема и чушта. Къде са тия сега? Къде ли? Ето първата моя жертва тук, къде е? Рейбос! Не, Рейбос Том! Добре, това трябва да го взема задължително, ай така. И падам надолу. Добре. Добре, успорваме за сега. Защото смисъл на смисъла е такъв, че да е смисъл на смисъла, та да може да е смисъла, да може да е смисъла на смисъла. Сещате ли се, хора? Защото ако не беше смисъл на смисъла, нямаше смисъл да е смисъла на смисъла. И по тая логика, смисъла на смисъла трябва да е на смисъл. Защото ако не е смисъл, няма да е смисъл. О, ма. Тая игра много мазно ще загубим. Усещам го. Сега от някъде отгоре ще натурпурират. Аре бе те. Еге, къде са? Те отзади направо ги въздигат бе. Възбуждат ги отзади. Айде, дай, първо трябва да го вземеш. Хипнозата уби също. А така, сега бягай. Ело едно бягай! Ело едно е за бегачи! Аре бе, голем бегач. Ееее, отиде вълния бегач. Аре бързо смисъл. Аре смисъл. Аре бе, ти си моят смисъл на живота ми бе. Смисъл е на смисъла бе, човек. Ти са голема смисъл. Ееее, биха ме хора. Еми то смисъл е така. И хора, аре тук ще приключваме с клипченцето. А бях бях за тия, бе. Значи победих. И днеска победихме. Та... Нямам мисион фейл, мисион комплитед. Мисион пастет. И чао, чао. Хора, радвам се, че бяхте тук с мен, да гледате професионалистката игра. Как победихме ние. Тия слабаци как ги победихме. И ето е BS8849, гледате го къв е тапак. Бъзикъл съм. И ай чао, хора.